サマリオボサマリオボセロトニエ。Полна с любичица, братце носи кошеничица, полна с любичица. Качи ме на коня.
майке от меница. Татакове ти, промениця, майке от меница. Добра среща с иденашенската музика, уважаеми приятели. Емоционални и завладяващи песни ще звучат днес в предаването ни. Ще ги представи един обичан и утвърден певец Васил Вълканов, за когото македонската песен е призвание и стихия. Към тази многоцветна песенна палитра ще се присъединят и танцорите от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми. Днес в предаването ще си спомним и за голямата пиринска певица Магдалена Морарова и виртуозният гадолар Атанас Вълчев. Сега продължаваме с хубава песен на Васил Вълканов. Струва ми се доста подходяща за събота на обед. Вино пия. Васил Вълканов и неговите емоционални, красиви песни, вълнуващи, завладяващи отново в иденашенската музика. Добре дошъл, Васко. Добре заварили. Чест е за мен винаги, когато съм ваш гост. Благодаря ти за нас също. Как в началото, с това искам да започна, как искаш да звучи това, което правиш? По-старинно, по-модерно, по-достъпно, по-различно? Какво от всичкото това? Еми, какво да кажа? Всяка една
песен, всеки един проект, както е модерно да се казва в днешно време, си носи своя стил. Много често се съветвам и с аранжорите, нали, да се направят нещата по начин, по който е най-добре. Дали ще се наблегне към изворни инструменти, дали към по-модерни. Винаги така търся и чуждото мнение. Радвам се да чуя това, защото наистина към всяка песен, към всеки проект, към всеки албум трябва да се подхожда по различен начин, а не просто е така. Добре. Авторската музика ли те провокира повече или тези красиви староградски песни, които всички обичаме от македонския край? Ако трябва да съм честен, мястото ми е в изворната, народната музика, така ме вълнува повече и мисля, че нея по-добре я правя, защото малко по-късно започнах да записвам авторски песни и ти знаеш, че когато правиш авторска песен, ти си първият, който я изпява и по-трудно се влиза в образа на ново създадената песен, докато при народните песни все пак човек е имал възможност да чуе от един, от друг изпълнител. Разбира се, винаги съм се стремял да издирвам така не до там преекспонирани песни, но пък някога се записва и нещо, което предложат на аранжори. Не може без тях, хората ги обичат. Те са преминали през много поколения, така, през много превратности на времето, за да се обичат, за да са харесвани, да се търсят. Разбира се, и на времето е избрано най-доброто това, именно, което е записано. Но пък е хубаво това да не е все едно и също. И в тази посока, какъв е репертуарът на днешните народни певци според теб? Като цяло, като поглед не само индивидуален, изобщо. Много труден въпрос. Болезнен е, не е труден. Труден да коментираш колеги. Това имам на предвид. Персонално не, като цяло, като тенденция по-скоро ме интересува. Има много качествени неща, които ги харесвам, но има и много пошли неща, които и като музика, и като текстове, и ако щеше като визия, даже наскоро... Като визия има право катастрофи. Говорихме, че в така стремежа си колегите да са оригинални и музикално, и визуално, понякога се получава малко една такава смешна ситуация. Понякога нищо не се получава така. Изключително успешни са не само соловите ти изяви, а и проектите ти с певци от Северна Македония. Това е много интересна идея. Те са доста. Какво те провокира да се насочиш към тях и защо? Как да кажа, аз... Речи да подобряваш отношенията. Може би да подобрявам това отношенията. Но със сигурност просто така се завъртяха нещата при мене. С Цане Петров, с който са повечето песни, сме с студенти от Юзо Благоевград. И така едно дълго, истинско приятелство ни свърза в годините. Няма нещо, което той да е започнал да прави като проект, издаване на албум или нещо, което се готви там като сборни... Такива сега в момента се правят едни песни, подновяват се стари, които са правени с стари инструменти. Знаеш ли, аз точно това исках да ти кажа, че много правилно се насочва, защото те много интересни музикални решения и проекти имат и идеи. И хубаво ги правят. Да, не мислиш, така, че е така? Абсолютно мисля, а и много. Като количество са много фестивалите с народна музика, с фестивали за авторска техните музика. Техните певци, репертуара какъв е? И старите неща, и нови или пеш, защото те имат и много хубави авторски песни. При тях се получава като че ли, айде не кажа по-добре, ама го каза. Просто от... Става така, защото там традицията е много стара. Още при нас, когато нямаше авторски песни, при тях с тези песни се изкарваха хубавите хонорари, както се казва. Така че при тях нещата с авторството, с текстописането при нас, дори нямахме... Така, текстописци, които да... Да, въртеше се в едно и също. Да, в едно и също, докато там има много наложени автори в сферата на съвременната така авторска музика и песен. И може би и помощта, която получават от държавата, от медиите. Ето за това става дума. За отношението, което трябва да го има. Да, и там на няма... медии, и на държава. Изобщо една политика по отношение на ценности, на култура, на стойности, точно на идентичност така. Там. За съжаление, като че ли е по-силно, отколкото у нас. Почти няма телевизия там, която да няма вечерта живо
шоу с народна музика, с народен оркестър, с певци, които пеят на живо, което така на мен лично много ми липсва да го има и в, при нас. Но... Ами не само на теб липсва, но... Но. Така е. Добре. Ето това е като че ли по-важното. Да го има това отношение към онези стойности, които са изключително важни и за хората, и за певците, защото един певец трябва да има стимул, той как иначе така, да се развива, да работи, а не само много, с хиляди усилия. Много хора смятат, че ние го правим така за удоволствие и не струва нищо и просто сега той си го може, нека си го прави и понякога се случват така нещата и помощта. Може би съм го казвал тук няколко пъти. Институция на много времето, малка. Правих един филм за Йовчо Крайванов много отдавна, малко преди да почине той. Той каза, че ако не е отношението на индивидуалното отношение на всеки певец към фолклора, той ще е да загине. Може би на това се крепи, за това адмирации към теб, към хора като теб, които не спират да инвестират не толкова в себе си, колкото в жанра, не бъди в традицията. Скоро мен и хора като теб. Това е всички го правят, а не би трябвало да е така. Би трябвало някой да се сети да подпомага едно нещо, без което не може, а това е нашата жива, музикална, фолклорна традиция. Традиция, история и въобще патриотизъм, откъдето и да го погледнем, винаги фолклора е, както казвам аз, истината, защото там нещата са неподправени или това, което е било излишно, то е изхвърлено във времето, така че фолклора винаги е истински. Но някои трудно приемат истините. Добре, спираме за малко, за да чуем още една твоя хубава песен. Васил Вълканов, уважаеми зрители. Битолчанки, любовчики, качи се на мен на коня,
можа без тебе. Продължаваме разговора с днешният ни гост Васил Вълкамов. Васко, кажи ми, какви са, къде са корените на музиката, която правиш? Много трудно да се каже в фолклора, всички, които се занимаваме с фолклор, точно къде са корените, но поне се стремя да намирам така най-истинското, най-изворното, най-правилно да се поднесе по начин, по който искам да е през моята призма. Винаги така съм се стремял да вникна в диалектика, в начин, по който се изпълнява определена песен. Така че някъде... А когато намериш една такава песен, какво е усещането и как разбираш, че това е една забравена песен или никога не популяризирана, хубава, минала проверката на времето, народът е създал в годините, векове назад и така нататък. Как усещаш, че това е песента, която искаш да изпееш и че тя ще направи впечатление? Честно казано, влизаме като бръмба в главата такава песен. Така. И започвам усилено да повтарям и да видя дали ти пасва. Дали ми пасва, защото да. Много колеги мислят, че нали, всяка една песен не могат да изпеят. Да. Много пъти се е случвало песни, които много ми харесват, но смятам, че след като чуя начина, по който... Нали, това е самооценката, критерия, твоя вкус, казваш ти, тази песен не ми лежи, тя не е така. За мен. Да. Това е много важно. Добре, какво дава следването в университета? Ти една много интересна специалност учиш в момента в Югозападния университет. Електронни технологии в музиката. Много съм щастлив, защото така имам възможността да се докосна до много добри специалисти, доцент Бинка Добрева, професор Гошев, доктор Валерий Димчев. Просто да не ги изборявам, защото ще пропусна някой. Но удоволствие човек винаги и какво да научи. А пък музиката със сигурност си иска и знания, защото понякога сме смятали, че е дар Божий само, но винаги човек, когато се усъвършенства, е добре. Разбира се. Изявите на фолклорния музикант в България днес, достатъчни ли са те? Сериозни ли са? Има ли ги? Еми, това е една много трудна тема, да не говорим за последните години. Извън ковида, разбира се. Извън ковида. Но общо взето, аз допреди да започне тази пандемия, бях така много обнадежден, защото много млади хора започнаха да се връщат към традициите. Имаше достатъчно концерти според теб? Сега не мога да кажа достатъчно, но, например, ми правеше удоволствие, когато участвам на една сватба, която е с народни носи, обърнато е внимание на народните традиции и това е едно удоволствие да го видиш от едни млади хора, които се завръщат към корените. Така че не мога да кажа, че това е достатъчно, но със сигурност народната песен и музика има място сред младите хора и това е много радващо. Фестивалите, на които ти участваш и в България, и в Северна Македония, Пирин Фолк, какво мислиш за тези прояви? Еми, аз винаги, когато имам
хубава песен, хубаво така предложение от авторския екип. Не отказвам, макар че много нали, хора отстрани и коментират този фестивал такъв. Не, тук не било достойно, пак там е много нали, по-реномирано. Тоест, категоризират ги. Да, според мен е хубавата песен звучи еднакво добре и на най-добрия, да кажем, голям фестивал и на фестивал, който се прави, да кажем, и в едно малко село. Но лошото е, че в България почти нямаме фестивали, особено за авторска музика. Единствено Пиринфолк, да. Докато в съседна Северна Македония фестивалите са много. Почти всеки град има фестивал. Да не говорим, че и във всяко село вече се правят там фестивали, което е много, много радващо. И чрез тях могат да се чуят и старите изворни, както те точно го наричат, така. И както аз харесвам този термин на песни, и новосъздадените. Можеш да отсееш, можеш да прецениш кое ти харесва. А и вие, изпълнителите, може да сверите часовника си, точно кое така. Наистина е добре, кое се възприема, кое не се възприема. Хем да предоставиш на публиката нещо, което иска да чуе и му приятно, хем пък да се опиташ да създадеш някакъв вкус от тези абсолютно. Слушатели. Добре, за какво мечтаеш? Пак казвам, извън сложното време, в което живеем, предполагам, за нови песни, може би новосъздадени, може би някакви стари песни. Най-важното е, колкото и да е шаблонно, нали, да сме живи и здрави всички, близки, то семейство. Това е важно, наистина. И е важно в днешно време здравето, пък вече проектите, нали, вече сме в една такава възраст, че те постепенно идват към нас, така че когато се захванеме с нещо, винаги се получават, предполагам, хубави неща. А и ти винаги се опитваш да го доведеш до края и знаеш, че денашенската музика винаги е отворена към всички вас, които творите, имате какво да ни кажете, както и този път с нови неща. Пожелавам ти да не секва тази твоя творческа неспокойствие да не секва. Много е важно и това. Да радваш хората с хубавите песни, които и днеска пееш в иденашенската музика. Продължаваме с следващото изпълнение на Васил Вълкамов. Арашино.
сакет и купа малено. По-харем, по-шарем, ота черек лира лено. Арашино, арашино. Уважаеми зрители, ви предлагам да чуем една песен, която е резултат от плодотворното сътрудничество на Васил Валканов с певци, музиканти, аранжори и композитори от Северна Македония. Такава е песента «Убава Донка», която е по музика и аранжимент на Цане Петров. Текста е на Борче Нечовски, Васил Валканов. Živa goram, jas ne moram da te ukradam. Ubava donke, ti me bendi sa. Živa goram, jas ne moram da te ukradam. Domne, domne, lično Ти си мой отмер.
следващото изпълнение на Васил Вълканов е още едно доказателство за успешното музикално сътрудничество между нашите творци в България и тези в Северна Македония. Песента се казва Маро Мариче, а музиката, текста и аранжимента са на Цане Петров. Васил Вълканов. За тебе, мори лично, моме, безчетлик е ода. За тебе, лепи солке, я дам, награди да ти заспива. Ни седум планини ке мина, и седум мориња. Дури на край на свет да бидам, край тебе ке се прибера. Мариче, мори алтан, лично те бойче. Ке те грабнам, ке те земам, ке те украдам. Мару, мариче, мори азган, лично те бойче. Ке те грабнам, ке те земам, ке те украдам. За тебе, мори лично, моме, ко просия ке ода. По сите улици ке скитам, ке питам и ке премразнам. Ни седум планини ке мина, и седум мориња. Дури на край на свет да бидам, край тебе ке се приберам. Мариче, мори алтан, лично те бойче. Ке те грабнам, ке те земам, ке те украдам. Мару, мариче, мори азган, лично те бойче. Ке те грабнам, ке те земам, ке те украдам. Лично те бойче, ке те грабнам, ке те земам, ке те украдам. Мару, мариче, мори азган, лично те бойче, ке те грабнам, ке те земам, ке те украдам. Ке те грабнам, ке те земам, ке те украдам.
Уважаеми зрители, през месец януари тази година се навършиха 85 години от рождението на големия български гадолар и музикант Атанас Вълчев. Дълги години Атанас Вълчев беше неизменна част от Оркестър за народна музика на Българското национално радио. Той беше и концертмайстор на този оркестър. Остави стотици записи в Златния фонд на Българското национално радио и, разбира се, много филми в Златния фонд на Българската национална телевизия. Наричаха го Паганини на гадулката, ненадминат музикант, ненадминат виртуоз и импровизатор. Сега нека с музика на Атанас Вълчев да си спомним за него. Аз не помня кога за първ път съм фанал гадулка, тъй като бях много малък. Бил съм около 4-5 годинки. И постоянно стържа и те не могат спът от мене и е дигнали на тавана. Обаче аз се качвам на тавана, пак я намирам, пак стържа. И после вече дядо ми пред очите ми изчупи. Прасна от дереката ми. Изчупи и аз вече спря да я търся. Така беше. А после вече, помня, бех колко на 9 годинки или бех колко, 9-8 години, баща ми купи за един шеник жито, гадулката от съседно село, един майстор ги праше. Това е. Ами баща ми е гадулар. Свирише много хубаво. Той беше най-добрият там в Окърка. Аз си нямам и средно образование. Да, аз съм без средно образование. Аз нямам музикално образование. Нямам. Но съм се самообразовал е така, с музиканти, с големи, по-големи от мене, по-големи музиканти и така.
Скъпи приятели, през 2022 година се навършват 95 години от рождението на Магдалена Мурарова. Една изключително оригинална, самобитна певица, родена в град Банско и с изключително интересни песни в своя репертуар, емблеми от които са Петруно пиле шарено и седнало е Джори Дос. В Златния фонд на Българската национална телевизия се пазят нейни изпълнения, затова сега ще си спомним за Магдалена Мурарова. С това ще завърши днешното издание на идънашенската музика. Бъдете живи и здрави, пазете се. Довиждане! Дете си пея. Моите родители, Димитър Джерин от Банско и майка ми, също пееха много хубаво, а баща ми свиреше на трамбура, на пищелка и на кавал. От них двамата съм научила тия песни. И когато пораснах вече, помна се от 4 годишна възраст, в един дукян, когато одех за олио на вересия и Чичо Митър Колчегов ми вика: ще ти дам олио, ма ако пееш. Добре, ще ти пея, Чичо Митре. И качат ме на един стол и почвам. Баба дружина питаше: кам ви дружина наша Радон? Много бу мандо пееш, много бу. И така, от тогава почнах да хода с майка ми, с баща ми на попрелка. И песните, които ги пееха там, свиреха, играеха и аз ги заучавах.